аз съм Димитър и съм от Европейски център за иновация, образование, наука и култура. Ние се занимаваме с обучение на млади хора, като учим ги как да подобрят някакви умения. И затова използваме най-модерните и иновативни подходи. Затова искам да благодаря на Drupal България, че включиха Дабово в тяхното роудшоу. И аз съм тук да ви покажа, че Drupal наистина е за всеки и всеки може да ползва системата за каквото си поиска. Във връзка с това ще ви кажа, че аз съм завършил някакви неща, свързани с химия и биология. Работя неща, свързани с търговия, международно правилни обучения, което няма нищо общо с дизайн, с програмиране, с HTML, PHP, CSS или каквито съкръщения се извисват. И въпреки това, мисля, че доста успешно се справим, ще ви разкажа за някои неща, които съм успял да направя, без да имам знанията на програмиста. И от това, което чух, ще започна как аз избрах да използвам тази система. В началото, когато се запалих по интернет и по сайтове и по уеб, съответно седнах, прочетох и първите няколко сайта ги направих на HTML. Обаче мързливата природа в мен се обади, трябва да има по-добър начин да се направи сайт, със сигурност. И тогава открих CMS. Почнах да чета, разбрах като основна Joomla, WordPress и Drupal. И съответно трябваше да избера един от трите. В интернет всеки си хвали неговото. Пробвах първо с Joomla, не ми хареса още като се инсталирах системата. След това пробвах Drupal, беше окей. И след това сложих WordPress. WordPress, не знам защо, обаче тотално ме разочарова. В смисъл админ панела, начина по който са подредени вътре, кое е пост, кое е категория. Аз не знам обаче специално за WordPress, защото ми харесва и не са претурени на мен. И се върнах на Drupal. Това, което ви казвам от моя опит, смисъл никой не е задължително да се връзва с моето мнение и с моя опит, но например, това, което много хора изтъпват като предимство на WordPress, че е лесен за работа и има готови решения. Примерно, искате да се направите новинарски сайт, слагате един плагин или една тема и вече имате готов новинарски сайт. И супер, обаче, в някаква рамка, която някой е решил, че така трябва да бъде и вие си го ползвате, е супер лесен за употреба и пускате новини. Това, което ми харесва в Drupal, е, че и това, което другите казват, че е минус, че трябва няколко различни модула да съчетаете, за да получите готово решение. За мен това е голяма гъвкавост, която другите системи нямат от това. И комбинацията от различни модули наистина ви дава голяма свобода. Не знам, 2009 година, мисля, че беше или 2010, когато почна да използвам системата. От тогава до сега сигурно съм имал всякакви сайтове направени на Drupal. Имал съм сайт за футболни прогнози, за здравословно хранене, няколко новинарски сайта, социална мрежа, сайт за обяви за работа, което е... Мъчихме се по едно време да правим и за недвижими имоти, само че се оказа, че той е само аз да се упражня, повече пазара нямаше нужда, така да го кажа. Няколко комерс сайта съм разработвал и това всичкото само с Drupal и различно съчетаване на различни модули. Като ядрото от модулите са едни и същи, въпросът е как ще ви конфигурирате и за какво искате да ги ползвате. Идеята ми е, че с Drupal може да направите абсолютно всичко. Стига да имате достатъчно добра идея, която да монетизирате после. Друго нещо, което ми хареса и напоследък го следя, е, че с Drupal може да се направите един достатъчно добър сайт, който да онлайн магазин. Там са два основните варианта, като модули, които се предлагат. Единият е e-commerce, другия е UberCard. Мога да ви кажа, че бата предлагат страхотно разнообразие от варианти, как да се структурирате магазина. От влизането на човека в самия магазин до завършване на покупката. Особено за e-commerce мога да ви кажа, че в момента активно работят по създаване на нови модули и по това да направят системата още по
време. Друго голямо предимство за мен, за Drupal, е оптимизация. SEO. Оптимизация за търсачки, за което малко по-късно има отделна сесия, нали? Има отделна сесия за SEO. Да. Да. Ще ви кажа от моя гледна точка. Много ми хареса. При всички положения правил съм се експерименти адски много с оптимизацията, понеже повече правя оптимизация, отколкото правя сайтове. И там съм се играл и с WordPress, сравнявал съм с Drupal, Blackhead, Whitehead, сива оптимизация или каквито си изберете там, всяка оптимизация съм правил. С Drupal, с един модул правилно конфигуриран, само с OnPage оптимизация, може да изкочите на първо място без никакъв проблем. И окей, аз имам някакъв опит и знам за какво става въпрос, и знам къде да се пусна линковете, знам къде да се събира линковете, но последният пример е от една наша клиентка в Пловдив, в която ви направихме сайт за бетонови изделия. И структурирах сайта, направих го и казах от тук нататък, ти си направи един блог. Мисъл, аз си го направих, казах и пускай се статии в блога. И с нищо друго не се занимава в този сайт. Тя почна да се пуска сайтове и оттам нататък в момента повечето ключови думи, по които се бори, е на първо място, без никакви други упражнения и да лъжи търсачката или там или така нататък. Така че Drupal е много добър за оптимизиране. И съответно всичките си сайтове в момента ги правим на Drupal, сайта на фондацията е на Drupal, сайта на обучителния център е на Drupal. Нали, като казвам сайта на Белятон, сайта на НАСА, сайта на НТВ, след това е сайта на Европейски център и всички останали са направени на Drupal. Ако имате въпроси или искате да дискутираме нещо по непрофесионална точка,